Да, това съм аз. Не съм направена от желязо, не винаги съм весела и моята малка тайна е, че доста често си плача тайно. Преди няколко дни, когато говорих с едно момиче, тя ми каза, че съм нейното вдъхновение и мотивация. А да ви кажа ли, че всъщност аз нямам модел за подражание? Аз съм напълно наясно, че ако не се стегна, никой няма да ми оправи живота. Освен, разбира се, аз самата. Всеки преминава през трудности, но дали излиза от тях, това вече е друг въпрос. Чувала съм най-различни оправдания от сорта на проблеми с семейството, проблеми на работното място, но никой от съответните хора, които ми казаха тяхните оправдания, не взима никакви мерки в свои ръце. Аз реших да не тъпча повече на едно място, да дам всичко от себе си, за да може тези сълзи да изчезнат завинаги. Има затруднения, да, трудно е, сменяш обстановката, сменяш обстоятелствата, но накрая крайният резултат се струва. Животът е такъв, какъвто ти си го направиш. Дали ще продължиш да тъпчеш на едно място или ще излезеш от дупката, в която си, това вече е твоят избор.